Да, нали си по средата. Давай, ти водиш. Ами, накъде? Чакай бе, аз не съм пуснал това. Стопа. Опа. Айде, пуснахме стопа. Служил съм ти фара. Да бе. Лъж ти. Сега, виж, професионален влогър. Лево! Дупето назад, зайче. Зад седалката. Слизай зад седалката. Така, слизай надолу. Значи само на стълбите надолу. Така, изпъвай се назад, точно така. Идеално. Браво. Бавничко. Така, бавничко. Не бързаме за никъде. Така. Браво. И тея. Така. Лекичко. Ево. Ето. Бавно. Бавничко. Давай. Така, назад. Това е. Браво, страхотно си. Главата падна. Това е, зайче. Ти си... Отепахме ги. Дай нагоре, горе, ляво. Лево. Дай му малко, мишка. Давай! Това е. Браво! Това ще го направим на сегмент. Ево. Зайче, гледай ги тия подробности, бе. Ще се пребиеш на равното. Тук някой чистил. Минаваш го това. Така, хоп. И това го минаваш. Може би. Тук къде отиваме? Чай да пусна мапа. Така. Кръвчето долу.
Долу си направи педала. Then yeah, the campus is right there. Thank you. Okay. Like Kasmet. Yeah, thank you. Are you doing the Târnovo Ultra? The running? No, I am Erasmus student. Ah, you're a student here. Yes, Okay. that's why. That's why. Браво, зайче. Good job. Good job. Тук става техникъл. Тук става техникъл. Ще се справиш ли? Бавно, бавничко. Много ме изкефи как си премести байка обаче. О, батенце! Батенце! Точно такива пътеки ми дай. Дай ми технични пътеки. О, да. Тук какво правим? Некви каскади? Зайче, това е караемо надолу, само ще ти кажа. Така, дръпни се назад. Така, браво. Какво обаче? Кръка горе, нали? Не бе. Зайче, тук буквално отчупи един корен с педала ти, който беше долу. Жестоко. И карах на места, между другото. Коте. Тази пътека е сериозна надолу. Окей, тук изглежда добре. Мале, ете, това е скок. Тук отдесно, зайче. Дай виража. Така. Какво има? Наклони го байка. Къде се наврехме сега тук? Къде следваме? Какво ще правим тук? Давай отгоре, зайче. Това беше супер пътечка.
Дай! Дай! Не пускай! Дай! Дай напред се наведи! Напред! Седалката! А, така. Какво стана? Честно казвам, не ме бърка и една може да се върнем по пътища, така да не се качваме пак горе. Коя? С кокчетата, дето започва? Не, тази е там. Да? И? И да минем покрай общежитията надолу, покрай ректората. Да слезнем надолу, да изчезнем от тук. Да. Айде. Какво казваш? Ще се изчисти и то. Да. Що бе, зайче? Мина добре. Вземи! Ако ми я вижда колело. Дойде. Да, наистина. Добре, що ме е толкова измъчено положението, идваме. Не мога да се извадя крака обаче. И то това ще трябва да е първото нещо, което да направиш. Лекичко, лекичко, зайче, лекичко. Не го дърпай със сила, защото